Здравейте, хора! Сега се ви запозная с Гошо Пожара. Не, Гошо Ованката. Гошо Ованката отиваме. Его там Ванката. Звъни на 111, защото има проблеми, защото не иска да става от дивана. Ето, вижте, не иска да става от дивана. Не искаш. Не, его, Иванчо. Иване, не се казва. Ево да видим какво бие. Той има ръка си. Това е Мартин. Здрасти, Мартин! Ти какво подя днеска, бе? Винаги ли подяваш? С някакви глупости днеска.